Здравейте, мили приятели, птицевъди, ековъди, бройлеровъди и подобни. Това е моето ново изобретение. Събрах го от интернета, проба грешка и направих такъв капан за плъхчета едър калибър и всички видове полски мишки. Това нещо съм го вземал от магазина. Забравих колко струва, но може да се направи и без това. Аз така исках да ми е по-така. Едно електродче, две дупчици тук, нали, да не е от средата, да може да се връща. Тук за тока това да го изолирам, да не се мести. Това колено е некакво си, за да мога да си го изваждам винаги, тръбата да я почиствам. Отгоре са дупки, навъртени с... това тук. Какво се казва? До тук така. И тук отзаде е, като се фанат мишките и плъхчетата, да може да ги извадим. Сега ще покажа. Момент. Ето така се вади. Това съм го направил така да ми е по-удобно. Изваждам и затварям. Значи след като се хване това нещо, изчаквам ги да се съберат повечко и горе ги карам на скалите, покрай белограчишките там камъни и ги изхвърлям по хуманен начин. Това е хуманен капан и така събира доста гадове, защото там, където са кокошки, бройлери, се навъждат десетки, не знам колко мишки, много нещо. И плъхове големи, изядоха ми колата, защото постоянно имам фураж. И направо изядоха ми обувките в къщата, влезнаха през прозорците. Ето тук ще слагам вече и други мрежи, да те е страх да отвориш прозореца. Ужас е. Не знам защо така. И това е за сега. Чакам камерата от AliExpress да покажа как работи с камерата, да видите, нали? И така, ако съм бил полезен на някой, дайте ми, какво се казваше там, лайк ли беше? Ако не съм бил полезен, дайте ми дислайк и до нови срещи. И после почвам да правя големия капан. Той е за едри порове или плъхове, много са големи. 50 см го видях на камерата, не знам какво чудо е това. Той ще е по-специален с вода и него няма как да бъде жив, защото как ще го фана това животно, ще вземе да му охапе и така. И не знам Господ защо ги е създал тия плъхове и мишките, само правят пакости.